Можеш да получиш куфар с пари, но ако ми изготвиш дубайски шоколад, всеки ще има различен бюджет за това. Алекс ще сготви шоколад за $1. Няма много съставки тук, както виждаш. I just stages. Но Макс ще приготви шоколад за $1000. Неговият набор от съставки е впечатляващ. Ако всички са готови, нека започнем. Това е страхотна идея. Изваждаме шоколада. Точно така. Сега го слагаме във формата. Подреждаме шоколадовите блокчета. И сега ги разтопяваме с сешуар. Ето го. Трябва да го доведа до течно състояние. Страхотно. Точно това ми трябваше. Алекс, вземи го. Леле. Добре. Това може да ми бъде полезно също. Ще разтопя моето розово шоколадче. Леле, това стана бързо. Имаш ефтини шоколади. А аз имам много по-добри. Тази форма е за малки, но тази е огромна. Все пак я напълваме с шоколад от фонтана. Може да ми е полезно и на мен, понеже Макс я изхвърли. Мога да я използвам. Вземам течния си шоколад и го изливам във формата. Равномерен слой. А сега трябва да замразя всичко. Мога да взема спрей от Джейн. Какво правиш? Алекс, това не е честно. Това е мое. Добре, трябва да се заемам с готвене сега. Вземаме специална паста за шоколад от Дубай. Има шамфастък и вкусно канафи тесто. Толкова е хубаво. Тогава наливаме още шоколад отгоре. Толкова красиво. И използвам розова нутела за плънката. Всъщност повече от това. Това е. Сега наливаме слой шоколад върху всичко. Имам още една идея. Ще направя захарен памук. Имам машина за това и имам захар. Просто изсипваме захарта вътре и сега увиваме захарния памук на клечка. Работи! Никой не ми каза как трябва да използвам захар. Направих захарен памук и ще го използвам за пълнеж на шоколада. Вкусно! Така, слагаме го и изливаме още шоколад отгоре. Чудесно! Ще ми трябва злато. Ще го разтъркам върху шоколада, използвайки тази месомелачка. Вижте това! Златен прах излиза. Чудесно! Поръси го върху шоколада. Прелесно! Сега готвачът вече е тук. Пробвайте моя шоколад. Вау, направихте го толкова бързо. Да започнем с Макс? Как да го отхапя? Точно така ще го счупя. Добре. Пълнеш от нутела. Това е чудесна идея. Стана вкусно. Макс, свърши работата. А твоите колеги какво направиха? И си взех малко вкусен шоколад. Опитай го! Разбира се. Изглежда вкусно. Да опитаме. Пълнеш с шамфастък. Класически шоколад от Дубай. А какво направи Алекс за $1? Нека го разчупим. Има памук в сладката вата. Вкусно. Алекс, справи се добре. Вземи наградата си. Не мога да повярвам на очите си. Момчета, спечелих. Не се радвате за мен? Няма да я споделя. Сега Джейн готви за $1. Няма много съставки, но нещо ще излезе от това. Макс ще готви за $100. Тук съставките вече са по-добри. А Алекс сега готви за $1000. Яко! Нека ти покажа какво трябва да направиш. Иши, бъди. Милкшейк. Ще чакам. Имам една ягода. Добре! Нека я смачкаме с издълбана вилица. Просто така. Предполагам, че работи. Нека го изсипем в чаша. Сега излей млякото върху него. И се оказа, че изобщо не е толкова апетитно. Добре. Твоят коктейл е толкова ефтин.
Нека да ти покажа как да направиш наистина вкусен коктейл. Изсипи ягодите в блендера с мляко. Сега го включи и смеси всичко заедно. Чудесно. Искам да направя коктейли от различни плодове. Ще има ягоди, грозде и боровинки. Ще украсим всичко с сметана и остава само да поръсим с цветна поръска отгоре. След това ще поставим сламка във всеки един от тези коктейли, за да може готвачът да пие удобно. Определено нямаш това. Толкова е яко. Той има 3 коктейла. Това увеличава шансовете му да спечели. Аз имам останала тоалетна хартия. Ще направя коктейл на тръба от останалата хартия. Предполагам, че ще проработи. Ще ми трябва сладолед. Толкова е вкусен. Вкусно. Прехвърли го в по-голяма чаша. Сега го затоплете с сешуар, за да се разтопи сладоледът. Това ще бъде моя коктейл. Чудесно. Сега го украсете с сметана и различни лакомства отгоре, бисквити и шоколад. Искам да направя много захарни украси. 25 секунди. Получи се красиво, нали? Готино. Готвачът идва. Какво сте направили, момчета? Похвалете се. Макс има 3 коктейла. Нека опитаме първия. Доста вкусен. Вторият е страхотен, а третият не е лош, Макс. Свърши страхотна работа. Благодаря, шеф. Сега е коктейлното парти на Джейн. Какво направи? Това е хартия. Уф, дори не искам да го опитам, Джейн. Чакай, трябва да опиташ. Всъщност е вкусно. Добре, след като настояваш. О, шефе! Какво беше това? Добре, нека видим какво имаш тук, Алекс. Бисквитки отгоре и още някакви шоколадови лакомства. Страхотно! И погледни това също. Самият коктейл е страхотен. Честито за поредната победа. Сериозно ли говориш? Да, моята втора победа. Момчета, не ми завиждайте. Какво? Не! Имам съставки за $1. Това не е честно. А сега съм на 100. Не е лошо. Всичко, което ми трябва, е тук. И имам $1000. Вау! За първи път виждам толкова много различна храна. Трябваше да измисля друга задача, но забравих. Къде е тя? Рието. Къде е яйцето? Добре, това е. Само едно? Добре, ще го счупя. Толкова е отвратително. Попаднала е малко черупка там, но това е наред. Включи котлона на максимална мощност. Чакай, случайно го счупих. Невъзможно, има огън на тигана. Как да го загася? Не! Всичко ще изгори сега. Какво да правя? Трябва спешно да го загася. Добре, ще започна да правя бъркани яйца с $100. Няма нищо сложно тук. Чупим няколко яйца в тиган, слагаме на деницата и бекона и ги пържим. И реших да отделя белтъците от жълтъците. Сега добави червената боя. Перфектно! Смесете всичко. Получи се червен протеин. Сега го изтискваме върху друга порция протеин и го навиваме на руло. Нека го сложим в чинията. Stir some secret някакъв персин спрайт. След това украсете с горчица, Розмарин и чери домате. Готвач, готови сме. Още горя, готвачо, но съм готов. Добре, нека опитаме. Но е невъзможно да се яде, докато е горещо. Какво има там? Гадост! Прегорели пържени яйца? Махай се от тук! Джейн, какво да направи? Добре, изглежда красиво. Хайде да го опитаме. Доста вкусно. И ще добавим няколко чери домата. Чудесна работа. Благодаря, шефе, опитах се. Добре, да видим какво имаш тук. Изглежда като добра закуска. Изглежда много вкусно. Чудесно! Всичко върви толкова добре заедно. Но този път Джейн спечели. Колко неочаквано! Благодаря! Но според резултатите от предизвикателството, Алекс печели.
Спечелил си $1 милиард. Да, страхотно. Дали е пак той? Но как? Защо винаги ме гледаш странно? Опа! О, май трябва да бягам. Подели парите! Ще те настигнем! Чакай! Леле, Алекс загуби няколко долара. Ще ги взема за себе си. Обожавам чупа-чупс. Аз също. Особено когато са 10. Продължавай така! Нямаш много. Да, определено. В сряда започваш първи. Ек да махна опаковката. И се махай! Казах. Ще ми помогнеш ли? Не харесвам тези бомбони. Майк, можеш ли да направиш това? Лесно. Всъщност не. О, извинявай, Уенсдей. Готово с този чупа-чупс. Добра работа. Много добре. Благодаря. Довиждане. Време е да го пробвам. Доста яко. Готов съм. 10 от 10. Най-накрая е мой ред. Най-накрая! Тези туба чипсове са толкова сладки. Имам блестяща идея. Готино. Всички тях в специална малка опаковка. И ги щупи. О, Майк, какво правиш? Това някакъв нов лайфхак ли Бабо, е? направих сладки пръски. Потапям си чипс в това и е много по-вкусно. Вау! Толкова е. Муахахахаха! Топ съм. Леле! Баба! Да? Довери се на своите. Прав си, внуче! Но с кое да започна? С прахосмукачката? Бабо, толкова си смешна! Включи си косата! Баба не е доволна от него. Исках да ти помогна. Какво става? Буклук! Благодаря ти, внуче! Тази бомбона е много вкусна! Да. Да опитаме и всички други! Доскоро! Ти вече изяде твоята! Сега е ред на баба да се наслади на тези чудесни чупа-чупс! О, мисля, че са ми заседнали в устата! Майк! Моля те, помогни ми бързо! Моля те, умолявам те! Май прекалих. О, боже мой! Определено! Ще ми трябва моят инст... О, благодаря! Какво Те са много вкусни! Ще ям по една наведнъж! Още един ли? Аз съм последният! Браво, баба! Добра работа! Да, страхотно. Дори не знам какво казах там. Едно зърно царевица. Госпожице! И това е. Бла, Това бла, някаква бла. шега ли е? И баба има, 7, 8, 9, 10. О, добре. Това е добро количество. Майк, Да. трябва да внимаваш. А всъщност, сряда е първата. Не разбирам. Как се яде това? Благодаря за... чао. Почакай малко. Нека внесем малко огън. Знаеш ли? О, вау! Вече е готово. Взех малко пуканки. Перфектно. Да го пробваме.
Бабо! Не трябваше да го правиш! Благодаря. Твой ред е. Гринчел! Ето я ютията ми! Аз съм красива! Това е горещо! Време е да направя пуканки! Слагам зърната си върху ютията и вуаля! Имаме вкусен пуканки! Това е невероятно! Баба! Това е яко! Твой ред е, Майк! Казах го! Имам и идея как да приготвям пуканки бързо. Всъщност имам специална машина за пуканки. Сега мога да правя колкото порции искам. Чудесно! Много е вкусно! Какво ти има? О, Пайк, не го прави! Това е лоша идея! Тази машина определено се разваля! Не мога да дишам. О, обърках нещата. Моля, изгорете ме сега! Вау! Вземете си! Има достатъчно за всички! Това дъвка ли е? Една дъвка е добра, но 10 са определено по-добре. Това е лудост! Мамо, започвай. Гладен съм. Ами, имам само една опаковка! Виж колко е розова и красива! Харесва ми! Можеш да започнеш в сряда! Не си го завършил. Той дори не забеляза! Ще го изям с удоволствие! Виж! Баба ще надуе балон! Опа! Готово! Значи... Първо, искам да се отърва от опаковката. А сега ще направя една огромна дъвка. Изглежда перфектно. Но това не е всичко. Виж това. Ще направя спагети от тази дъвка. Сега съм дъвка на Деница. Завъртаме го и готово. Мяу. Вау! Моята тръпка! Сряда има чудесна идея! Браво! И всъщност, прасенцето също е много забавно. Виж това! Време е да си хапна гумените спагети. Перфектно! Моят ред ли е? Това беше лоша идея. Ще го оправя бързо. Скапади. Ти си досадник! Нека да започнем. Чудя се колко голям ще бъде моят балон. Това е чудесно! Готови ли сте? Да направим още! Мога дори да си играя с него! Вау! Толкова е забавно! Майо! За какво са? Майо! Разкошно! Да! Имам страхотна идея! Мога да построя цяла планина от тези малки балони. Вау! Виж това! Опа! Мисля, че летя. Кой си ти? Благодарим на всички, О, боже мой, колко много вкусоти! Това са спагети, но Диана има най-малко от всички. Нека започнем с нея, но първо, нека видим други размери. Вау, Нанси има 10 слоя спагети. О, боже, колко има тогава Клой? Вау, 100 слоя спагети изглеждат вкусно. Нека да преминем към дегустацията. Вау, колко е вкусно! Момичета, има вкусна Кока-кола. Яко, наистина много ми харесва. Но това е твърде малко.
Бих искала повече. Това е. Кой е следващият? О, извинявайте, всичко е заради спагетите. О, това е отвратително. Сега е моят ред. Имам як щепсел. Електрически. Виж това. Моята вилица е просто чудесна. Може да се извива. Защото ювката сега Своите се собствени, навива. Яко. Вау! Има вкус на киткат. Това е моят любим бомбон. Със сигурност не сте опитвали шоколадена ювка преди. Хайде де! Толкова е вкусно. Толкова е удобно. Завърта се толкова забавно с нудлите. Нека се опитаме да сложим нудли в устата ти. Още едно. Виж тази атака на вилицата. Толкова вкусно. Не влезе в устата ми, но все пак. Това е отвратително. Сега искам да опитам моите нудъли. Имам вкусна хуба-буба. Толкова е вкусно. И мога да направя балончета. Вау, проработи. Значи трябва да хапна още. О, твърде тежко е в това ведро. Дявол да го вземе. Диана, нека й помогнем. Хей, какво правиш? О, благодаря, че ми помогна да стана. Но изобщо не мога да избера спагети от плен. Аз съм изцяло увита. Можеш ли да ми помогнеш? Дори не мога да го ям. Идея ми дойде, Диана. Нека вземем връхче от спагети и да го ядем. Момичета, оставете и за мен. О, главата ми е... А сега надуваме балончета. Какво? Без... Ох, ето ти. Ти върви. Хайде. Не се сърди. Благодаря ви. Вау! Значи са мармаладени очи. Колко сладко нещо! Ами другите? Вау! Клой има 10 мармаладени очи, а Нанси има 100 мармаладени очи. Яко! Нека започнем с Даяна. Тя има само едно. Вау! Колко вкусно! Жалко, че е толкова малко. Но е много вкусно. Хареса ми! О! Толкова е добро! О, добре! Кой е следващият? О, аз! Имам цели 10 мармаладени очи. Яко, ще ги изям с поп-туба. Леле, вкусно е. Успях да изям всичко. Нанси, помогни ми. Имам буца в гърлото. Помогни ми. Благодаря, мога да дишам. Благодаря ти, Нанси. Няма защо. Супер. А сега е моят ред. Трябва да изям цели 100 мармаладени очи. Звучи много лесно, защото са толкова вкусни. И пълнежът ми харесва. Диана, дори не поглеждай към моите вкусоти. Те са само за мен. О, толкова са страхотни. Дори и едно? О, хайде! Скъперник, искам да изям всичко сам. Вкусно. Ами ако изям само едно, няма нужда. Това е само за мен. О, имам страхотна идея. Имам чорап. Не е най-прясната, но имам идея. Ще направя парцалена кукла. О, яко. Виж това. Изглежда толкова смешно. Трябва да пазиш моите мармаладени очи от Даяна, докато съм заета да ям. Страхотно! Наистина ли искаш да ме спреш с този чорап? Къде видя чорапа? Отдалечих се от мармалада. Хайде, махни ръката си от тук. О, колко е вкусно! Пусни ме! Нанси, ти си Виж, толкова... това е лудо. Какво? Не чувам нищо. Заед съм с ядене на мармалади. Ао, добро момче! О, помогни ми. Дай 5. Вау! Има толкова много гофрети. Никога не съм си мечтал за толкова много. Вау! Нанси има 10. Страхотно! Колко има Даяна? О, само една. Това ми е достатъчно. Дори тази една гофрета може да бъде най-вкусната с тези сиропи. Просто трябва да добавя още. Малко от това, малко от... А сега, нека го опитаме. Изглежда толкова вкусно. Добре, да започнем. Бях прав. Невероятно вкусно е. Толкова е вкусно. А вие, момичета? Мисля как да го изям. Хрумна ми идея. Не мога да измисля нищо по-добро от бита сметана с гофрети. Мога дори да ги залепя заедно. Тогава ще получа къща. Виж това. Вау. Още малко. Сега покривът. Аз само... Виж какво! Колко красиво! По-добре ще бъде просто да го опиташ скоро. Вкусно!
Колко вкусно! Наистина го обичам. Харесва ли ти? Вау! Нанси яде вкусна храна. И аз бих пробвал. Имам цели 100 вафли. Точно така. Мога да построя и къща. Но аз ще я свържа с нутела и тя ще бъде много по-вкусна и по-надежна от крем. Кой се разтопява? Много бързо. Затягаме всяко и там... Чудесно! След това добавяме още нутела. И покрив отгоре. Красота! Нямам търпение. Наистина искам да го опитам. Добре, още едно. Виж, имам цяла крепост. Крис, трябва да бъде отбелязана от дракон. Ще поставим войници при вафлените машини, за да ги защитим. Чудесно. Наистина е страхотно. И всеки... Гортрист трябва да бъде нападнат от дракон. А сега, гладният дракон ще изяде всичко вкусно. О, и ще изяде теб. Вкусно. Драконът може да се справи с войниците, но остави крепостта на мен. Това е рай! Замразената нутела върху гофретите стана толкова вкусна! Правилното решение ли е да използваме нутела? Толкова е вкусно. Ядох твърде много. О, добра работа, дракон. Благодаря. Леле, има толкова много мечета гумени бомбони. Трябва да опитаме всичко скоро. Клой има само едно нещо, но Нанси има 10 мечета гумени бомбони. Колко има Диана? О, боже, цели 100 парчета. Точно така. С кого да започнем? Клой, хайде. Добре. Хрумна ми идея как да оголемя моя единствен мармаладен мечок. Само трябва да го разточите с точилка. Виждаш ли? Вече стана по-голям. Толкова вълнуващо, невероятно вкусно. Толкова малко! Бих искала повече. Колко имам? О, оказва се, че имам 10 желирани мечета. Вкусни! Трябва скоро да ги опитам. О, дори ми хрумна страхотна идея. Мога да го направя. Трябва да наредя мечетата, така че да има 2 футболни отбора. Точно ми стигат. Ще направя страхотна игра, а този, който вкара, ще го изям. Готов съм! Хайде! Момчета, да започваме играта. О, най-вкусният футболен отбор в света. Ура! Да започваме. Добре, играта започва и отборът отбелязва гол. Ура! Ела в устата ми. Страхотно, продължаваме. И още един гол. Останаха само няколко парчета. Още една. Вече изядох почти целия отбор. Ох, останаха само още няколко. Ами, това е. Играта свърши. следващият? Хайде! О, най-накрая е мой ред. Наистина искам да опитам моите желирани мечета. О, колко са вкусни. Толкова много от вас има. Ще ги ям много дълго време, но е страхотно. Мога да се наслаждавам на такава вкусна храна много дълго време. Много са добри. Ще ги подхвърля и ще ги хвана с устата си. О, толкова много, че мога да ги ям цял живот. О, толкова вкусни. Ще изям куп от тях наведнъж сега. Може би не е чак толкова хубаво. Челюстта ми вече е изморена. Знам какво ще направя. Имам идея. Ще сложа малко в купа и сега ще го стопя. Така че, нека го превърнем в течен мармалад с тази горелка. О, да! Сега ще взема този течен мармалад и просто ще го изпия. О, так ли? Мисля, че това е достатъчно. Нека опитаме. Виж това. Толкова е красиво. И на вкус е... Има толкова много... Толкова по-добре, готината че част. мога да го смачкам като ленивец. Време! О, виж тази консистенция. Ами, вече не ми трябва купа. не мога. Мога да премина към артистичната част. Първо трябва Красиво разпределено всичко. Ще трябва да оценим вкуса. Невероятно! Никой не каза, Може че да бъде толкова вкусно. Не мога дори да направя голямо мече от мармалад. Виж това. Супер е.
Вече знаеш ли какво да направиш с него? О, това е голямо гумено мече. Изглежда красиво и апетитно. Опитай го скоро. Диана го харесва невероятно много. Момичетата завиждат, докато те гледат как се наслаждаваш и те просто не отказват да го опитат сами. Момичета, аз вече свърших. Съжалявам, увлякох се. Здравейте на всички! Най-накрая започваме предизвикателството. И аз съм готов. Ако получа още един, ще имам цял куп. Алекс, нямаш никакъв късмет. Но можем да бъдем първите, които ядат нашия. Дъвка. Това ще е нещо вкусно. Обичам хъба бъба, особено с вкусна дъвка. Страхотно! Хайде! Оръжието е... Аз трябва да събирам всички буклуци. Ето един за теб. Хайде, не се кълни. Виж балончето, което ще надуя. Страхотно! Знаеш ли, че можеш да играеш с балон? Но трябва да си истински майстор, за да го направиш. Леле, това е наистина готино. Алекс, справяш се страхотно. Но сега е мой ред да дъвча дъвка. Първо ще се отърва от гумите. Дори знам номер, който наистина ще ми помогне. А сега е време да... Устните действащи съвети определени. Сега виж какво е наистина голям балон. Няма да ти той позволя е да по-голям надуеш от моя. Това е Какво вярно. направи ти? Благодаря О, ти. Боже мой! Не само, че спука моя балон, но и ми откъсна веждите. Къде ще живея сега? Бум! Ще ги върнем обратно. Какво? Добре. Само малко паника. Благодаря. Това е добре. Сега е твой ред да опиташ дъвката. Най-накрая. И за да се отърва от ластиците, предпочитам специалната машина. Това е много ефективен начин. Можеш да ги ядеш едно по едно. Благодаря. Готов ли си да видиш хипер-якото балонче на чмиля? Тогава само за повторно. Ной, задръж! Прекалено е! Знам как да я сваля на земята! Бинго! Имам идея! Трябва да спукаме балона с прашка! Аз ще стрелям! Аз! Защото иначе Мело ще отлети в космоса! Ти си страхотен. Трябва да правя всичко сам. Вече си мислех, че ще трябва да се сприятеля с птиците. Много се радвам да ви видя. Имам само един холограм, а имам цяла... Кой участва? Повече просто не помага. Помогни ми! Да, така е. Виж моята купчина. Моята да е с масло. Мела, яш първа. Няма проблем. Ура! Много харесвам нар. Само погледни колко потресаващо изглеждат зранцата вътре. Вярно е, не е много удобно да ги ядеш, но винаги имам моите два неудачника с мен за това малко удоволствие. Вкусно, удобно и няма нужда да цапаме ръцете си. Щеше да е по-добре, ако хвърлях зранцата в чиния и после изяждам всичките наведнъж. Но не е миналата година. Това са само 100 скара. Това е много готино. Това означава, че ще бъда 100 пъти по-вкусен, отколкото преди. Въпреки, че имах само един тон песъчливост, все пак съм много щастлив. Твой ред е! Добре. Първо трябва да стигнем до най-изискания. Да режеш нар е твърде лесно, но да го разцепиш... Сега е сняг ли? Изглежда като медик! Да бъдеш медик не е вкусно, но да ядеш нар е просто невероятно! Това е моята сестра. Алекс? Момчета? Ей така, просто ям един вкусен нар. Това е всичко! Данните всъщност могат също да се захванат, за да не губите никакво време.
В действителност, време е и аз да добавя моя файл. Бела, нужна ми е ножка. Ето я. Просто да ям на рова е скучно. От тях правят вкусен сок, това е повече от забавно. Виж каква машина за сокове имам. Това е голяма машина. Голяма сокоизтисквачка плюс цял куп нарни продължения. Много вкусен нарен сок. Погледни го! Просто ме моли да го изпия. Да. Тя не е вкъщи. Ме. Беше ли много добре? Дори сега имаш изпарения в лицето Няма си. проблем. Мога да се отърва от него лесно и безпроблемно. Ето го. Направих само един комплект пръсти на краката. Хайде да тръгнем. Виж колко много кокосово мляко имам. Да, виж. Благодаря. Имам цяла кола от кокоси. Но все пак ще пия първо. Поне имам късмет в някакъв начин. Шоколада винаги има добър вкус. Да! И също след ядене стомахът винаги се чувствам зле. Измислих чудесна идея да изпия всички кутийки Кока-Кола наведнъж. Страхотно. Трябва да ги отворя и след това ми трябва специална сламка, която току-що направих. Това е страхотна идея. В крайна сметка това е толкова вкусно. Мисля, че някой моли да излезе навън. Какво мислиш? В крайна сметка съм момче. Харесвам кученца повече. И имам една ръка. Изглеждам готин. Какво? Така че не го оставям да падне. Освен ако сега не трябва да достигна най-горната роза. Залагам, че мога да изпия всичките кенчета кафе наведнъж. Не хвърляйте, буци! Благодарим ви, че гледате. Не може! Боли, когато те ударят в лицето с пистолет. Съжалявам, просто не мога да спра. Какво ти се е случило? Виждала ли си корема си? Включене на газ. Мамо, спаси пак салатата си. Това е спешен случай. О, не! Мила се ориква. Леле, Мила, никаква повече кола. Добро утро, всички! Колко много сладолед с мармалад! Ти имаш много, а аз получих само един. Мисля, че Мило беше разстроен. Мисля, че моята шега ще я развесели. Надявам се, че няма да й се струва прекалено жестока. Може да е смешно с кръвта, но все още е много вкусно. Добре! Но мисля, че е невероятно смешно. Мило, виж какво направих. Ох, боли. Човече, вече не съществува. О, Боже! Не искам! Какво правите? Ще се задуша така. Мела, накара Джули да страда. Тя не може да диша. Съжалявам! О, вкусно. Това е вкусно. Идвам от... Има чорап. Защо не мога да устоя? След луд номер, яденето на вкусен мармалад е точно това, от което имам нужда. Тепта! Съгласен съм. И аз искам всичките си лакомства. А колко са големи очите ми, Алекс! Ще изям очите ти сам. Какво още? Мога да се справя с моята купчина лакомства.
Защо не споделиш с мен? Благодаря. Тогава ми дай от вафлата, моля. Момичета, дори не се опитвайте. Няма да ви дам нищо. Какво става? Виждам твърде добре. Защо всички имат толкова много момичета, а аз имам само една приятелка? Надявам се поне да е много близка. Аз не съм буклук. Не можеш ли да ме изхвърлиш? Какво чакаш? Какво има? Държиш се като малко момиче. Имам идея как да разделя шоколадовия блок на няколко парчета. Сигурно ще се заема да го направя. Надявам се Алекс да не плаче пак. Вземи го, Твикс! Не ми трябва сирене. Винаги е за шоколадовото барче. Това е вкусно. Сладък нос. О, боже мой! Най-вкусните перуки, които съм опитвал. Дойде моят ред да те ударя. С тази чиния, с гумата. Сега можем да започнем всичко. Добре. Много е добре. Но нещо липсва. Не знам какво ти е. Светофарите на Жаклин! Аз не съм! Всичко лети в моето... ми, Кели, не знам. Аз съм била ядъл. Комбинационист, чопър устата, Твикс и истински чопър овладян. Благодаря. Не искам да ми свърши шоколадът. Благодаря. Какво гледаш? Алекс, може ли ние да започнем да ядем? Току-що ми хрумна страхотна идея. Разбира се, да загребваме илюзиите си, но това е скучно. Много по-яко е да построим огромна кола от тях. Нутелата би била чудесно свързващо средство. Вау, Алекс! Не знаехме, че можеш да извършиш такава работа. Разбира се, мога да правя и повече от това. Надявам се тази работа да постави някакъв рекорд. Наистина искам всички да Но е знаят вкусна! По-добре да я изядем. О, съжалявам. Какво правиш? Защо кулата се клати? Ще я разрушиш? Горе главата. Алекс, съжаляваме. Просто шоколадите са вкусни. Няма проблем, каската ме измъчваше. Жалко за колата. Леле, има цяла планина от чипс. А аз И имам то е, един много малък чип. Не мога дори да го погледна с радост. Почти е готово. Това може да се направи само с ръчно летящо стъкло. Ще се видим тогава. Тази проба изглежда много апетитна. Мисля, че получих много вкусен екземпляр. Трябва да го тестваме емпирично. Вкусно! И също така много, много малко. Алекс, твой ред. Най-накрая, тъкмо на време, за да огладнея много. Кой затвори кораба така? Никой не може дори да ги отвори по този начин. Без допълнителна помощ не можеш да го направиш. Сега е различно. Сега ще ти покажа майсторски клас и ще научиш как се ядат чипсове. Ени! О, да! Чипса буквално е като дрога. Това е Мой много... ред е да ям това вкусно нещо. Вкусна! Оли! Съжалявам, но няма какво да направя. Чиповете са твърде... Ура! Добре. Толкова е болезнено. Чао! И шлемът ми ме спасява. Едва усещам удари. Болезнено.
О, знам как можем да чуем тези ръка, този ефтин домакински. С машина! Вкусно е, но... Наистина е трудно. Добре. Какво странно семе получих. Леле! Вкусът му е просто отвратителен. Чао! Мисля, че знам какво да направя с него. Ако посадя семе и се грижа за него, то ще се превърне в нещо много вкусно. Ти съдиш, а ние страдаме. Спри да чакаш. Ще се науча да трябва да го чакам да... Какво? О, какво чакаш? Имаш време да се разправяш с броколите си. Само като ги видя ми става зле. Все едно имам котка в устата. В устата ми. Мирише ужасно. Просто ми трябва нещо за пиене. Стой там. Просто ми трябва вода, за да полея семето. Какво? О, хора, нещо става. Тресе се. Надявам се да е безопасно. Ха-ха, Джули си отгледа свой собствен броколи. Да, това е доста реколта. Сега ще трябва да го ядеш. О, Боже! О, не! Как беше? Беше ли вкусно? Не! Не! Отвратително! И все още ми харесва. Бела, сега е твой ред. Не, не искам да ям цял куп броколи. И да го махна. Виж, там е Мики Маус. Къде? Колко сте наивни хора. Сега трябва да се отървем от всички броколи. Какво? Спри! Ти мислиш, че си на... Ще хвана всичките ти броколи само за теб. Свърши. И ето всичко, което изхвърлихте. Приятели! Приятелите не се предават, така че добър апетит! Вау! Какви страхотни подаръци! Любимият ми цвят е синьо и получих сино лакомство. Имам червено ястие. Не искам бебешка храна. Пуканки! Никога не съм пробвал зелени преди. Хора, искам да започна. Да видим. Тази напитка ти дава енергия. Сега се чувствам толкова силен. Да обиколим целия свят. О, фитнес! Мога да направя всичко тук. Какво друго има? Не ме гледай. Залагам се, че ще ме изберат. Ха-ха! Ден! Върнах се, момичета. Ваш ред е. Добре, ще го повторим. Хайде да опитаме! Какво? Цвекло и домати. Промених си решението. Нека ти помогна, Никол. Отвори си устата. Самолетчето лети да те посети. Не ми харесва този вкус изобщо. Твой ред е. Почакай малко. Виж моите 3D очила. Да. Искаш ли тези? Благодаря! Сега можем да гледаме филми и да ядем пуканки. Ей! Все едно! Тези пуканки са зелени! Значи са мои! Никакъв случай. Чакай! Не разбирам! Ами, това беше забавно! О, какво не е наред? Имаш уши! Какво? О, Устните ми. Твоите. О, Боже. Ами, Това са някои чудеса. Имам толкова смешни уши.
Момичета, стига толкова! О, нови подаръци! Обожавам тази дъвка! Направих бомбон, цяла чиния с бургери. Мисля, че трябва да съм внимателен с това. Искам да съм първи. Наистина искам да опитам тези червени бургери. Обзалагам се, че мога да ги изям за половин минута. Да го направим! Вкусно! Последният, ура, проработи! Олеле! Каквото и да е, мисля, че имам близалка там. Така е. Надявам се да е вкусна. Харесва ми! Минди, започни със своето лакомство. С удоволствие! Тази дъвка е сладка! Знам! Вкусно! А картинката е много сладка. Иска ми се да срещна своята любов. Принц Чаровен. Вау! Ох, Лили! Предизвикателството е прието. Ще ти покажа сега. Всичко е наред. Хей! Ами... Наистина? Грешка. Хайде да й помогнем. Уф, жива съм. Боже, какво не е наред с носовете ви? Добре. Ура! Имам желирани бомбони. Аз имам дъвка. Чакай малко. Кой ще започне първи? Май аз. Това е червено, което означава, че е мое. Мамо! Здравейте, момичета! Това е синьо, което означава, че е мое. Само сокови топчета ми останаха. Бинго! Чакай малко. Все още мога да му се насладя. Пуп е толкова готин. Много ми хареса. Твой ред е, Никол. Да видим. Хубаво. Мисля, че ще бъде много по-вкусно с сироп. Хайде да опитаме. Не мислех, че могат да бъдат толкова кисели. Манди, яш своето. Бинго! Ами, изглежда като паста за зъби. Време е да си измия зъбите. Готово. Какво? Какво правиш? Зъбите ми сега са сини. Чакай, май съм объркала пастата за зъби с дъвка. Леле, видя ли този балон? Вратът ми. Какво да правим сега? Страхотно! Имам яйце Kinder Surprise! Плъша пица! Чудесно! Не разбирам. Защо получих изгодна сделка? Вау! Ами, помисли за това за сега. Нямам търпение да опитам моето Kinder. Чудя се каква играчка е скрита вътре. Между другото, син шоколад е с вкусна боровинка. Толкова е вкусно и яко. Вкусно! О, не! Хлебарка! Това е смешно! Здравейте на всички! Как сте? Боже мой! Какво стана? Хлебарка в кухнята? Идвам веднага! Не мога да дишам. Бабо! Един чехъл ще е достатъчен! Махни се! Благодаря, бабо! Ще се видим по-късно! Довиждане! Чао!
Сега трябва да ям пица и имам страхотна идея за това. Ами, ако направим едно голямо парче от различни слоеве, дали според теб тогава ще бъде по-вкусно? Невероятно! Вау! Това е яко! Ами, сега е мой ред. Гордън е странен. Здравей! Натисна ли бутона? Имам изненада за теб. Супер необикновен сладолед. Внимание! Има тайна. 2, 1. Какво имаш предвид? До някъде е страшно. Трябваше да видиш лицето си. Толкова е забавно. Това е невероятно. Толкова е кисело. Ръцете ми светят сега. О, толкова е ярко. Какво е това? О, мисля, че сега имам супер сили. О, момичета, а вие как сте? Чакайте малко. 3, 2, 1, 3, 2. Интересно. Пръстен? Аз имам диня. Кой ще е първи? Камък, ножица, хартия. О, да, аз съм първи. Имам близалка във формата на пръстен. Толкова е... Мразя тази песен. Страхотно! Супер! О, страхотно! Страхотно, страхотно! Какво? Каквото и да е. Хайде да опитаме. Колко е сладко! Трябва да се върна в болницата. Невероятно! Един момент, аз съм... Едновременно сладко и кисело. Време е да се насладя на моя желиран бомбон с диня. Изглежда страхотно. Аз съм абсолютно възхитен. Много си късметлийка. Все пак няма да ям семките. О, Никол, внимавай. Хей, съжалявам. Кучка, извинявай, какво? Лили, имаш си собствена храна. Добре, да видим. Мисля, че това е необичайно чипсче. Надявам се да е много вкусно. Това е вкусно. Така ли? Това е хубаво. Чакай какво? Боже мой! Успокой се. Имам прахосмукачка. Ура! Дай 5, приятелю! Страхотни сме! Какво облегчение! Почакай! Напълно сменихме цветовете! Благодарим на всички, които харесват и се абонират за нашия канал. До